Йо-йо! Майстора на дискусията и спора, като риторика, не дисиденти мои, софистът е пред скептикът мой. И моето време дойде да вметна нещо от сърце. Уважавайте рутината ни, братя и сестри, защото без минало нямаме бъдеще. Налагане на християнството, четвърти век, нахуване на славяни по път брег. Права българите в европейската история. Първа българска държава на север от Кавказ, Велика България начело Ханко брат. Българско ханство на Долни Дунав е начело хана Спорух и подписване на мирен договор. След битки и проблеми в управата има спасение и възход с хан Крум. Превръщане на ханството в централизирана монархия и Боян първият български християнски светец. Поражение от Византия и тайно покръстване на Борис първи Михаил. Тогава възниква славянската писменост и книжна, след това мисия на Кирил и Методий и учениците им Климент Наум и Ангеларий. 893 цар Симеон Велики, възкачане на престола и голяма война с Византия, тържището за българските търговци и борба за освобождението на завладените български земи. Трети кръстоносен поход, а след това неизправни отношения с Латинска империя и битката при Одрин.